Обичате ли туршия? Обичате ли карфиол, камби, туршия? В момента сме в периода на приготвяне на зимнината. Ние малко са закъснение в Палермо, тъй като при нас температурите не падат много бързо, като в някои други части на земното кълбо. Все още до днес имахме така доста топли и приятни дни. И поради тази причина Люсина е малко с така закъснение, приготвя зимнината и туршиите. Но сега ще ви покажа една чудесна рецепта на моята майка и една много лесна туршия с много интересна марината, която се приготвя с семпличи, с така доста малко продукти и е лесна за изпълнение. Следвайте рецептата, вижте видеото по-нататък и ще разберете как да я приготвите. В кухнята на Люсина, Уна Булгара Палермо, нашата чудесна туршия, която ще приготвим с камби и карфиол. Можете да добавите стръкчета кервис и други подправки, ако така обичате. Ние ще добавим някой друго зрънце черен пипер, може би също така и някоя друга подправка. Ще решим след малко с дъщеря ми. И разбира се, ще приготвим нашата марината, за която ще ни е необходим оцет 6%. Ето, виждате, вече съм го подготвила тук. И след малко ще видим как да съвместим и останалите продукти, за да приготвим нашата чудесна гореща марината. Почистваме добре карфиола, като отделяме розичките. Разбира се, премахваме евентуални нечистоти, за да бъдем сигурни, че във вътрешността няма да имаме допълнителни изненади. Го оставям на киснат с сода бикарбонат за около 20 минути. Междувременно ще почистя камбите, като ще махна семките и ще ги приготвя на парчета. След като така отрежем отгоре шапчицата на камбата, най-лесният начин за почистване е с една малка лъжичка. Да направите по този начин. Виждате? Изтъргвате лекичко и изваждате вътрешността. По този начин сега ще изплакнем камбите, махайки семките, които са останали вътре. И ще приготвим камбата на парчета. И ето какво ще ни бъде необходимо за маринатата. Една чаша оцет 6%. Според инструкциите на майка ми, тъй като тази нейна рецепта за първи път я приготвям, трябва да бъде с един пръст по-малко от пълнотата на чашата. Две чаши и половина вода, които аз отмерих, и са, значи, ако трябва да сложим мерките, са 500 мл. Една супена лъжица захар, една супена лъжица сол. И сега ще ги сложим да заврат, тъй като маринатата трябва да се заври. И след това слагаме карфиол и камбите в буркани, подреждаме ги добре, подправяме с листа от кервис и други така подправки, зрънца, унчере, пипер, ако обичате. И ще ги залеем с не горещата, а хладка марината. Ще видим след малко. Започваме с приготвянето на нашата марината. Един така доста голям съд ще ви трябва. В този случай ще използвам тенджера. Водата. Оцета. Солта. И захарта. Scendove zorette, Gioia. След като сложим всичките съставки, трябва да разбъркаме добре до така напълното разтопяване на солта и на захарта. И след като така заври с ключ, ще отстраним тенджерата от огъня и ще оставим да изтине, тъй като тя не трябва да бъде гореща, а само хладка.
Ето, маринатата вече ври. Изключваме я и сега ще я оставим на страни, за да изтине, тъй като тя не трябва да бъде сипвана в бурканите, докато е гореща, а трябва да изтине леко. Ето, по този начин нареждате в бурканите вашите зеленчуци, като можете да редувате и с листа от кервиз. Аз лично не обичам много кервиза, така че ще пропусна, но вие можете да го добавите. След като така сложите добре подредените камби и карфиол, можете да добавите по ваш избор. Аз сложих няколко зрънца от черен пипер и след малко, щом маринатата изтине добре, ще залея зеленчуците. Затварям с капачките и обръщам, за да могат да се автоматично стерилизират по този начин, т.е. да се вакуумират. И ето, след като маринатата е леко изтинала, заливаме по този начин, виждате, бурканите вече са пълни с марината. Сега ще ги затворим и ще ги обърнем, за да се вакуумират. Ето маринатата, която оставих тук в един керамичен съд, за да се охлади, след което я слагаме в бурканите. Аз вече я сипах, виждате, обърнала съм ги наопаки, за да се вакуумират добре. И това е рецептата на моята любима мама, мама Еми. В кухнята с Люсина, Уна Булгара, Палермо. Приятен апетит на българска туршия!